Затова няма да ви отекчавам с обзор на психологическите конструкти, върху които сме се спирали, педагогическите методи, които сме използвали, тренинговите форми, които сме трансформирали, а направо ще се опитам да ви дам идея за нашата програма, като ще ви представя по начина, по който работим отделните модули, за да почувствате как се случват нещата. Имахме добри резултати, затова се позволявам да заложа колкото мога повече на нещо практическо, защото времето е много малко, което да ви служи до някъде поне. Всъщност, партньорите ни се спряха на заглавието устойчивост на стрес и мотивация в време на трансформация. Трябва да ви кажа, че много се успокоих, като видях, че заглавието не е свързано с новото нормално, но въпреки всичко ме дразнеше думата устойчиво. И разбрах откъде. Защото го свързвам с програмата на ООН до 2030 година, според която Европейския съюз трябва да ни осигури устойчиво развитие и целта му е да отговори на потребностите на настоящото поколение, без да излага на риск способността на бъдещите поколения да посрещат собствените си нужди. Това не е виц, това е цитат. Съответно, реших, че устойчивост е дума, която ме дразни, защото нито едно от тези обещания като че ли няма да се изпълни, но реших да приложа първия метод, на който винаги се опирам, когато казвам на хората как да се справят в ситуацията днес и да проверя термина, защото в крайна сметка всяка информация в днешно време трябва да бъде проверявана и то от достоверни източници. Така че реабилитирах понятието, защото то се оказа, че за първи път се появява през 16 век. В едно проучване в БГ наука го прочетох с автор Милена Велковска. Много хубава работа на това момиче прочетох. Оказа се, че това понятие за първи път се е появило в Саксония, затова е началният ни слайд с дървета, във връзка с изсичането на гори за строежа на мини по това време. И всъщност един голям апел държавен към всички ги призовава да имат отношение към горите и да запазват тяхната устойчивост, като не ги унищожават, за да могат да ги ползват по-дълго. В този момент осъзнах, че в нашата гора вече се сече, така че има смисъл да говорим за устойчивост. По-късно, 1500 години, по времето на Гьоте по-късно, в малките немски държавици, това вече понятие става трайно, прониква във всички сфери на науката и на живота, за да стигне до наши дни с една вече отделена от дърветата формулировка, че всъщност устойчивостта е равновесие между стабилност и промяна. Звучи чудесно. Само че аз осъзнах, че не мога да премеря нито колко е рисковано да остана стабилна и неподвижна в тази ситуация, нито колко е рисковано да започна да се променям. И всъщност да намериш баланса между това да си устойчив и променлив в такива времена, се оказва, че е изключително трудно. В този момент на всичкото отгоре ситуацията е доста недоосъзната, защото ние не знаем точно какво се случва, и определено не е предсказуема, защото никой не ни гарантира кога ще свърши и какво ще се случи. Затова, мислейки като психолог какво се случва в съзнанието и в психиката на хората, стигнах до извода, че мога да направя една аналогия между съня и събуждането и състоянието, в което се намираме ние. Всъщност, за първи път в живота на човека ние се срещаме с това внезапно, неочаквано заспиване. Още в детството, в приказката за спящата красавица. Един народ заспива за 100 години и после внезапно се събужда. Само че дали след това събудените са били устойчиви на стрес, каква мотивация са имали за да продължат живота си и как е завършила трансформацията им, в приказката абсолютно никой не ни казва нищо. Само че ние също изпаднахме в едно подобно на принудително коматозно заспиване още през март. След това се посъбудихме през май. Сега пак изпадаме в някакъв изкуствен сън. Затова аз търся аналогия между характеристиките на съня и нашата мозъчна активност в целия този период. Оказва се, че около 90% от сънищата се забравят бързо след събуждане. Това е така, защото промените в мозъка, които се наблюдават по време на сън, не могат да бъдат обработени и съхранени.
Сега процесите, които ни движат, също не могат да бъдат обработени, защото нямаме еднозначни факти и ясни причинно-следствени връзки. Това означава, че те не могат да бъдат съхранени в конструктивно логическо познание, което да ни върши работа, което пък е най-хубавото и първо условие за посттравматичен стрес. Друга характеристика на съня е, че всички сънища са, не всички, не са цветни, има и черно-бели, което е странно като мозъчна активност. В момента ние също не оценяваме цялата палитра от емоции, които изпитваме. Нашите емоции са много крайни. Положителни и отрицателни нюансите между тях се загубват, което ни пречи да имаме една адекватна и реалистична оценка на това, което се случва и с нас самите като емоционалност. Между другото, в сънищата мъжете и жените сънуват различно. Мъжете по-често виждат оръжие и сънищата им са придружени с агресивно и физическо активно тяхно присъствие в съня. При жените пък се оказва, че сънят акцентира повече върху външни характеристики на обстановката, в която се развива. Жените ги свързват много често с отхвърляне и с много разговори. В женския сън има разговори. Какво се случва сега с хората? Ами мъжете като в сънищата започват да акумулират една изключителна агресия и желание за действие, а пък жените почват да формират един траен негативизъм и огромна потребност от разговори и обяснение какво им се случва. Всъщност, отрицателните емоции в сънищата превалират за сметка на положителните. Всъщност, ние изпитваме 3 пъти повече страх в съня на фона на изживяването на любов и щастие. Точно толкова превалиращо негативни са нашите преживявания и в момента много малко неща ни радват. Но има и една добра новина, че всъщност е възможно да контролираме някои от действията в съня. Какво ни го показва? Ами това, че при всички случаи вие сте изпитвали онова усещане, че знаете, че сънувате, въпреки че още спите. Това е благодарение на онази сива пихтия в главите ни, която е отговорна за нашите преживявания, за нашите заспивания и събуждания, за управлението на мислите ни, на решенията ни. Очевидно мозъка ни управлява в страховете, в безсънието, в гнева, в подозренията, които са ни обзели. Но как ние можем да управляваме него, за да бъдем и да запазим тази устойчива здравословна между стабилност и промяна? Аз мисля, че за да се научим да познаваме какво ни казва мозъка, трябва да научим кога и какви сигнали ни подава, за да можем да ги управляваме в някаква степен. Много бързо ще премина през тази структура, която съм ви извадила, за да стъпа на нея, когато ви дам някаква методика да се справяте с тези състояния. Най-стария мозък го виждате, той е архаичен, да го кръстим, да не ползваме такива термини, и се е образувал около 250 милиона години тому назад. Той е най-стар и контролира единствено инстинктите ни, както и колективни някои процеси, които са се формирали с времето, виталните ни функции, дишане, сърдечна дейност, сексуални, хранителни потребности. И е много важно да знаем, че той не познава емоциите и решенията. След него около 150 милиона години са необходими, за да се формира лимбичната система, която е свързана основно и владее афектите и емоциите. Тя е склад за спомени и за знания. Това е много важно, защото тази част от мозъка работи по-бавно, тя не включва мисленето и води към емоционална реакция при стари спомени. Ако спомените са свързани с травматизъм и с избягване, тя праща сигнал обратно надолу към инстинкта. Докато ако спомените са свързани с възприятието за нещо приятно, тя праща сигнала нагоре към неокортекса. Това е третата част, която е най-голямата, около 80%, а е едва на 2-3 милиона години. Всъщност, тя има неподозирани и несрещани до момента умения за гъвкавост и за реакции и в нея
принадлежи способността да имаме съзнание, да имаме краткосрочна памет, представи, различните говорни практики, там е интелекта ни, там са нашите логически, рационални решения, там можем да изграждаме тази аргументация, която ни е необходима, за да се движим и да взимаме решение. Да, той е главен, защото може да контролира долните два дяла на мозъка, но има един голям проблем, че в ситуации на стрес не винаги реагира безупречно. И това е така, защото първото е много раним. На второ място, той е индивидуален за всеки човек и съответно носи характеристиките на личностните предразсъдъци на всеки един от нас. Затова и когато попадне в ситуация на стрес, той може да направи лоши анализи, може да започне да се колебае, стъпвайки на нашите предразсъдъци и съответно да ни даде лоша прогноза. Всъщност, когато това се случи, и както ние обичаме на жаргон да казваме, ни залепна трелетата, на преден план излизат долните два дяла – лимбичния и архаичния мозък. И веднага, за да не съм голословна, ще ви дам един пример, за да видите как работи цялата тази система. Представете си, че срещу вас лае куче. В момента ръмжи, да кажем, че все още ръмжи. Веднага този архаичен мозък го разпознава като заплаха. И в него се активират двата инстинкта – да нападнем или да бягаме. Кучето продължава и започва да лае. Тогава бива разпозната емоцията за страх в втората част, за която говорихме, лимбичната част на мозъка. Това води до стъписване, защото трябва да бъде категоризирано нагоре или надолу, към инстинкта или към неокортекса. Ако тогава обаче се включи неокортекса, той започва да прави анализ, започва да извършва тактика. Тази тактика може да мине през тихо и спокойно говорене, оглеждане на обстановката, оттегляне в някаква защитена ситуация. Дали ще се включи е въпрос на тренинг. Въпрос на алгоритми, които се изграждат и затова ние често използваме израза, че някои хора са професионални, а други имат стратегическо търпение или взимат по-мъдри решения или реагират по-адекватно. Това е умение, което може да бъде тренирано в човека. Точно по тази причина аз ще се опитам, защото иначе ще излезе, само ви разказвам какви хубави неща правим, да ви дам една техника, която се надявам в тези дни на стрес да ви помогне. Тя е техника на 5 стъпки. Искам да си представите една много реална ситуация, която на всеки от нас се е случвала, как получавате съобщение, обади ми се веднага. Съобщението е от изключително значим и важен за ваш човек. Гадже, брат, роднина, когото искате. Естествено, ние звъним, не можем да се свържем и изпадаме в ситуация на стрес. От неизвестността и от цялостната обстановка около нас, свързана с COVID и съвсем по-хубави новини. Всъщност, умишлено искам в този алгоритъм да разберете, че мозъкът е този, който командва тялото ни и решенията ни. Мисълта е тази, която предизвиква емоцията. А не както хората си мислят, че емоциите ги ръководят. Не, мисълта предизвиква емоциите. Така че, изпадайки в тази стресова ситуация, с невъзможността да се свържем, автоматично мисленето ни се фокусира върху негативно заключение. Случило се нещо лошо. Нали? Всеки си го е мислил. Затова, в момента, в който подадем този сигнал за нещо лошо, се включва веднага рептилоидния мозък. Он е най-стария инстинктивния. Нахлува една вегетативна буря в нас, защото тя разпознава опасност. Не случило се нещо лошо. Тази буря веднага ви довежда до сърцебиене, изпотяване, прилушаване. Всички знаем на какво прилича една такава новина. И най-важното и първо, което трябва да направим в такъв момент е да заземим тази емоция. Вместо да хукнем панически и да ни блъсне колата, дава Господ, да седнем, да пием вода, да дишаме, не случайно хората постоянно казват дишай, за да урегулираме тази вегетативна нервна система и да успокоим първичната реакция. През това време трябва да качим към следващото ниво на функция на мозъка. Към лимбичната система. Да се опитаме да разпознаем кои са тези негативни мисли, които са ни довели до това състояние. Естествено, чудесните мисли, дето казват какво ти мисли, майка ти се случва, блъснала го е кола, разболял се, приел са го в болница или всякакви катастрофични предположения. Тук вече
реакцията е стигнала до емоционалното ниво. Трябва да качим още по-нагоре, към неокортекса, който може да регулира ситуацията. Затова трябва да потърсим други опции. Знаем от какво ни е страх. Нека да помислим сега какво друго може да бъде. Ами да, последния път му беше паднала батерията. Един път беше ме търсил за пари, после вече не му трябваха и се изключи телефона. Примерно. Можем веднага да извадим няколко ситуации, които ни покажат, че не е задължително да се е случило нещо лошо. Оттам нататък трябва да качим към кората и да дадем възможност на нашия мозък да започне да реагира стратегически, да задейства анализа. Тогава вече трябва да потърсим различни реални факти. Ами добре, ако беше се случило нещо, до сега сигурно ще ми се обадил някой, може би приятелката му ще ми звънне, може би от полицията ще да ми се обади. В крайна сметка аз нямам никакви доказателства и реални факти, че нещо се е случило. Тогава вече стигаме до контролираното поведение, до нашето рационално действие. Добре, никой не ми се обадил, но аз мога да се обадя, да отида, да проверя. Тогава вече имаме хладнокръвно, рационално, осмислено поведение, което решава проблема и не се въртим като избит електрон, защото, повярвайте ми, аз съм се нагледала на хора, които са загинали от инфаркт, инсулт и всякакви хубави неща са ги блъснали коли от лоши вести. Не бива да допускаме това, особено сега, когато сме много разбалансирани и по-склонни към травми. Всъщност, при нас ситуацията е доста сложна, защото силата и разнопосочните послания на стреса са доста сложни. Умишлено съм ви извадила малко симптоми на силен стрес, за да ги разгледате, и ако се окаже, че имате 3 и повече от тях, е добре наистина да потърсите помощ, защото те са показател за сериозен дисбаланс на регулативните функции на мозъка ви и при наличието на повече, наистина човек трябва да се обърне за помощ. Виждате ги. Няма да ви ги чета, те ще останат след това. Разгледайте ги, не е нещо, което не сте чували и нещо, което ще ви изненада особено много. Защо обаче хората носят различно на стрес? Ето това е въпрос, който много хора си мислят, че просто единият темерут за това носи, другия не му пука. Всъщност, ако стреса бъде сравнен с един силен токов удар, то начинът, по който го поемаме, става по силата на нашата неврофизиология и тя всъщност е електрическата мрежа в нас, която поема токовия удар. Неврофизиологията е вродена. Тя не е въпрос на желание. Ние в психологията наричаме тези различни специфики на неврофизиологичните реакции в хората темпераменти. Всъщност тези типизации е много важно да знаете, че няма добър или лош темперамент. И аз ще ви го докажа, че всеки темперамент има и силни и слаби страни и че всеки един темперамент има специфична суперсила, която ако вие опознаете в себе си и овладеете, може да ви върши чудесна работа, за да управлявате реакциите си при стрес и дори да използвате стреса да ви служи в някаква степен. За съжаление, аз не мога да ви разкажа много по този въпрос, защото това е един цял отделен модул, с който нашата програма умишлено започва, защото когато вие добиете бърза способност да разчитате тези характеристики в хората и да управлявате взаимоотношенията си, вие можете да имате много по-хармонични връзки, както в лични сайна работа. Всъщност, аз ще ви дам един бърз ориентир, който всеки от вас знае, има някаква друга представа за видовете темперамент, но най-вече по отношение на това как реагира различния вид темперамент на стрес. Така че вие ще можете да припознаете себе си или хората от обкръжението си. Разбира се, сангвиника, който е силен, подвижен и уравновесен и който е издигнат в култ в западното общество, защото е най-целеустремен, има бърза и своевременна реакция, но неговите преживявания не са особено дълбоки за близките около него. Той се справя лесно с загубите и провалите, тъй като не се фокусира върху тях, но може да бъде възприет като по-целеустремен, по-студен, по-пресметлив. Холерика е силен, подвижен и уравновесен темперамент. В нашите модули ние изчисляваме, всеки може да види неговия темперамент
темперамент, след това тренираме разпознаването им. Той е много бързо възбудим и радиира бързо процесите в мозъка, бързо се адаптира, но трудно задържа внимание. Това са общо взето хората, които ще реагират светкавично, адекватно, но няма да довършат до края. Като имам предвид и семейна и служебна ситуация. Има методи, в които това може да бъде употребено прекрасно, ако си на точното място и го използваш по точния начин. Флегматичният темперамент се свързва с негативна конотация, но всъщност това е един изключително стабилен и уравновесен темперамент, от който нашето съвремие има огромна нужда. Защото при флегматичния темперамент хората имат дълъг латентен период, задържат процесите, имат силна инерция, по-бавно се адаптират към промените, но за сметка на това са много стабилни. Такива хора, когато усвоят знания, те са трайни, те са перфекционисти в работата си, те са хора, на които можеш да разчиташ, че ще отчетат всеки детайл. Има и за тях места, в които са изключително съвършени като включени. Последният темперамент е на меланхолика, който обикновено хората свързват с по-голяма чувствителност, по-неустойчиви реакции. При него процесите на инхибиране не преобладават. Това са по-чувствителните, по-ранимите хора, които като че ли изглеждат по-слаби. Но всъщност тези хора са душата на една структура, тези, на които можем да се опрем, към които да се обърнем и които всъщност дават емоционална опора с разбиране и емпатия във времена като сегашните. Те имат изключително голямо значение. И всъщност, за да спра малко да говоря и да ви дам малко по-различна емоция, ще ви пусна няколко кратки видеа по 20 секундички, за да видите няколко човека, 4 човека. Те си приличат по едно нещо и това е, че са изключително успели политици. Но ще видите темперамента като изражение на техния стил колко е различен. С което мисля, че ще се недвусмислено ясно, че независимо от темперамента, ако ние го употребяваме правилно, можем да достигнем до най-високи нива на успех. Нека да почнем с първото видео. То е бързо. Наблюдавайте речта, действията, движенията, експресията. Because a lot of people say, just leave me alone, I'm going to vote the way I want to vote, and then they go into their vote for Trump. On your ballots, if you get the unsolicited ballots, send it in, and then go make sure it counted, and if it doesn't tabulate, you vote. You just vote. And then if they Липсва ли ви вече? Всъщност, той е типичен холерик. Емоционален, реактивен, експресивен, ударен в нещата, които върши, съответно изключително успешен бизнесмен. Това, че не му се получиха много добре политически нещата, отделен въпрос. Изключително успешен с тази реактивност, агресивност и активност като поведение. Да видим следващият. Величие их судеб. Вспоминаем тех, кого уже нет с нами. С любовью вглядываемся в их лица на фотографиях разных лет. Желаем долгих лет жизни нашим ветеранам. Преклоняемся перед великим поколением победителей. Они сделали... Виждате равния, овладян темп на речта, хладнокръвното присъствие, стабилността, включително като позиция на тялото, последователността и подготовката. Това е класическия сангвиник. Путин е класически сангвиник. Да минем към следващия. It has been the purpose he's followed every hour of every day. It's the only way he knows how to live. It's the most fascinating, absorbing, deepest thing ever. You would not expect anyone to give it up. There wouldn't be anything for him to live for. Go on in the way and the things for which you believe, as long as you can. That is the way to live. I wish to... Хипнотична е. Просто е хипнотична тази жена. Не случайно казва желязната леди, с изключително хладнокръвно, прецизно, включително буквално сугестивно присъствие, типичният флегматик. Аз обожавам въздействието на всеки един от темпераментите върху човек, защото променя веднага усещането, експресията. И последният, сещате се, че това е меланхолика, защото той остана.
I do so with no ill will, but with enormous and enduring gratitude to have had the opportunity to serve the country I love. Финес, грация и емоционалност на Тереза Мей. Всъщност с нейната емоционалност и с нейната емпатия тя се издига също толкова високо. Разбира се, всички имате лоши моменти, никой не е постоянно щастлив, но е факт, че тези хора са толкова типични и толкова успели всеки един от тях в постигането си, така че в модулите, свързани с тези познания, е много важно човек да осъзнае къде е неговата сила, да не се опитва да прави това, което не му импонира по начин, по който не е неговия, защото това е с глава в стената. Познавайки себе си, има много по-лесен начин да достигнем до резултатите. Сега, тъй като времето напредва, ще тичам вече напред. Ако беше само темперамента, щеше да е лесно. Обаче, уви. През последните 50 на години, мога ли да сме на този слайд? Всичко се променя страшно бързо. Социалните, икономическите, технологичните, културните условия, демографските, ако щете. Затова, ако на времето поколенията през много дълъг период от време са запазвали едни и същи традиции, един и същи начин на живот, в момента ние имаме най-богатото разнообразие от различни поколения, които имат абсолютно различен стил на живот, на комуникация, на вземане на решение, на кариерно развитие, на всичко, което се сетите. И имаме отделен модул, който се занимава изключително с това, не само по отношение на организациите върши работа, но го правихме и за една кампания, която беше свързана с междуличностни отношения. Не случайно всъщност в днешно време има връзки с толкова големи разлики в годините. Всяко едно от поколенията има дефицити, но има и много големи сили. Когато те се мачнат, ако мога така да се изразя грозно западно, може да се получи много голяма сила между тях. И ако 20-30 годишните в момента плуват като в собствени води в дигиталния свят, то пък сме установили, че на тях не може да се разчита много да се задържат на едно място и бързо губят интерес в една дейност. Ако 30-40 годишните са в най-силната си възраст и могат и технологично да се развиват и да са високо компетентни, амбициозни, то сме забелязали, че при тях поради много причини, които няма време да ви обяснявам сега, липсва особено уважение към авторитетите, по-финансово ориентирани са от 20-30 годишните и не е никак лесно да се договориш за условията на труд и за правилата на тяхната работа. Имат много изисквания. И ако 40-60 годишните, например, са в една изключително стабилна позиция, те са и на шефските места като цяло, постигнали са повече в живота си, на билото му, те от друга страна са уморени и скептични и не са много отворени към промените и към новото, което пък е важно при едни хора, които вземат решение. Така че ако ние познаваме спецификата на всяко едно от поколенията и начина, по който то може да колаборира с всяко едно от следващите по хармоничен и добър начин, това води до много по-добра атмосфера в организацията и до много по-продуктивен ефект в работна среда. Това е един от отделните модули, който наистина е много важен и сериозен, защото в момента на работното място има страшно много различни поколения, които трябва да свършат някаква работа. Но не са само това детайлите, които ни влияят. Разнопосочните послания, които имаме в възпитателните стратегии, в културните влияния, са направили още по-голяма човешката палитра и тя е и по отношение на ценностите на хората. Защото много работодатели са виждали как тъкмо са го понаучили един човек, тъкмо почват да му вдигат заплатата, искат да го издигнат кариерно. В един момент този човек идва и казва: аз напускам, отива в някаква по-ниска позиция, в някаква по-малко успяла организация и започва, примерно, да работи по-часово. Всъщност, причината за това в много от случаите, че просто кариерното развитие и финансовите резултати не са
водещи в неговата ценностна система. Имаме специална работа, която опира на терминалните, инструменталните ценности, с които хората се движат през живота, защото ако неговата доминанта е върху здравословния начин на живот и свободата, много по-ценно ще е времето, което има. А в съвременните хора са с толкова различни доминанти в ценностната система, че онзи метод да съдим за другите по себе си вече изобщо не е опция. Трябва да се научим да разпознаваме и да се ориентираме в ценностите на човека срещу нас, да ги отчитаме и да успяваме да колаборираме с тях, независимо дали сме работодатели или сме екип със служители. Също така, хубаво е да отчетем и факта, че хората имат различна водеща сензорика. Изведнъж се оказва, че табличното представяне, с което толкова се гордеем при въвеждането на кадрите в новата работна ситуация, на някой от служителите по никакъв начин не може да му свърши работа и той се мъчи, и ние се мъчим и нещата не се получават. Затова и в днешно време има толкова различни начини да обучим, да въведем, да стигнем до човека и да го убедим в нещо. Защото веднага ви давам един пример. Представете си, че влиза един служител на РЗИ, не знам те ли чиста всъщност, нямам идея, че трябва да се почисти офиса. Ако съберете хората и след това ги попитате да ви разкажат какво се е случило, ще видите колко различни неща те са видели, чули и забелязали. Един ще каже, чух как се шуми и се местят мебели. Това е аудиалният тип, който възприема слухово. Друг ще каже, видях ги как влизат и започват да пръскат. Визуалният тип, който възприема. Трети ще каже, бях бил толкова концентриран, усетих течението, отворените врати. Всъщност, ако ние знаем методите да различаваме водещите сетива в хората и да се възползваме от това да направим живота им по-лесен, а това също има начин, по който се върши след 10-минутен разговор. Може много бързо да оцените кои са водещите сетива в един човек, ако сте обучени за това. И всъщност да предложите информацията, въвеждането, структурирането на този човек по начин, по който ще му е много по-лесно. Така че и върху това имаме специален фокус в нашите обучения. Всъщност, нека да минем на следващия слайд. Не си спомням какво още бях включила. Да, колко сложно става, когато се съберем хората на едно място. Знаете ли, ние забелязахме в фамилното консултиране как хората, които преди отиваха на работа, маникюр, педикюр, мъжете на лов, всъщност колкото и да бяха големи различията им, те някак се успяваха да разредят и като се съберат да се получат нещата. Сега затворени в едно пространство и разтеглени в едно време, ескалират изключително много конфликти. Груповата динамика, независимо дали тя ще бъде в семейството, в малкият тим, който работи, и в една голяма корпорация, е изключително важна, защото в днешно време виждате много трудно да се получи хармония между родители и деца, между съпруг и съпруга, между брати и сестри буквално, защото хората все по-трудно намират общ език и все по-различни виждания и убеждения имат, а той поради различните информации и въздействия в структурирането на личността им. Затова тази трудна задача опира до това какъв е тайминга на всеки човек. Всеки има различно възприятие на време. Един активен сутрин, друг вечер. Опира до точно това темпераментово натрупване. Дали един се изнервя от бавността или от скоростта на другия. Всъщност, може да минем на следващия слайд. В организацията се оказва изключително важно да можем, аз го на време, да осигурим баланс, мотивация, отчитайки всички тези фактори, ефективно разпределение на задачите, защото се оказва, че някой не е казал, но също се може да свърши това нещо много по-бързо, отколкото да мъчим друг, защото по длъжностна характеристика той трябва да го свърши. Потенциала на хората, за да го осъзнаваме, защото не е нужно да ги движим с едно и също темпо, знаете техните особености. Начините да ги консолидираме, дали това ще бъде по ценности, дали ще бъде по интереси, дали ще бъде по стил на работа. И всичко това, като прибавим задълженията, спецификата на работа, дали си на първа линия, дали си home office или нещо друго, води до сложността да формираш екип. Защото много често съм чувала от работодатели, в същите условия съм ги сложил. Качил съм и бонуси им дам, и социални придобивки. Нямат нищо общо с предишния ми екип. Предишният ми екип беше божествен. Да, защото при него спонтанно се е получило това формиране, но ако го знаем, можем да си служим с него. Така или иначе,
бидейки изваждани и вкарвани в пътя, за да не говоря се за съдища, на нас наистина ни се наложи да излизаме и да влизаме в ритъм на живот, което е допълнително много голям стрес. Ясно е, че да работиш вкъщи не е като да работиш в офиса. Нито имаш семейство, нито имаш работна среда. Нещата са изключително объркани и когато един ден всичко това приключи, на което силно се надявам, ние ще трябва отново да се върнем на пътя и да го продължим, но е факт, че ние няма да знаем, той ще ни е хем познат, хем различен, нито през каква територия ще ни се наложи да минем, когато всичко това се промени около нас, нито към каква дестинация ще се движим. Но това не бива да ни плаши, защото е добре да се замислим върху два въпроса. Първият е лошо или интересно е да попаднеш в непозната ситуация. И втория е грешка или познание да пристигнеш на непознато място. Всъщност това е изключително относително и зависи от фокуса на нашата личност. Ако ние можем да фокусираме върху това, че е интересно това, което се случва и че ще е познание за нас, тогава то няма да бъде такова изпитание. А за да можем да го направим, това е въпрос на възприятие, на субективна оценка и на структура на мисленето. Нещо, което ние работим с хората. В тази система за дистанционни и психологически умения, с която работихме, всъщност ние акцентираме върху тези сигурни ориентири в непозната ситуация, на които човек може да разчита. Неговото познание за другите и за реакциите. Ние акцентираме върху яснотата и оценката на собствения ресурс, на какво мога да издържа, до къде мога да издържа. И акцентираме върху спецификата на, грубо казано, горивото, което ни зарежда. Това какво за мен помага да се консолидирам и да съм мотивирана и да върва напред и за теб, и за него, и за трети, и за пети човек. Така че, за да ни остане време за въпроси, искам да ви кажа само в заключение, че според мен всички би трябвало вече да сме разбрали, че никой няма да дойде и да ни спаси. За да се спасим сами, трябва да се научим да управляваме живота си. А това е възможно, познавайки и управлявайки на първо място себе си. Затова няма как да сме устойчиви и да намерим равновесие между стабилност и промяна, ако не сме се научили на стратегическо търпение, на фокусиране върху значимото за нашата личност, на движение към обозрими цели в бъдещето, които са важни и значими за вас. И всъщност устойчивостта на стрес е свързана именно с познаването на себе си, с намирането на твоята мотивация и определянето на това, което е ценно за теб. Не знам дали бях ясна накрая, но за мен това е работата на живота ми през последните повече от 6 месеца. Върша с огромна любов и се надявам един ден, когато се обърна назад, да видя, че тя ми е донесла нещо ново, нещо интересно и нещо полезно. Затова ми се иска това да бъде така за всички нас. Благодаря ви за вниманието и очаквам вашите въпроси. Ани, благодаря ти и аз за страхотно увлекателната презентация. Аз дори не мога да го нарека презентация. Ти ни преведе през цял един път на типове хора, на това какво можем да направим за себе си. Между другото, имаме невероятен интерес към събитието и ihме на всички тези, които не можаха да влязат в него, защото капацитета на събитието се запълни, но веднага след него ще качим записа и във Facebook, и в LinkedIn, така че той да е достъпен за всички. Имаме няколко въпроса в чата и за това ще ти ги задам. Започвам с първия. Ако трябва с една дума Ани Владимирова да обобщи как се управляват успешно хора в тази пандемия, каква би била тази думичка? Ами с една е трудничко, но честно казано това, което мога да кажа за моя екип, с който работя повече от 15 години и никой от тях не си е отишъл, даже днеска ми се обадиха за кастинга на един за друг. И продуцента каза, а ти как ми обещаваш, че дойде пловдивската асистентка, без да си говорила с нея? Аз просто знам, тя ще дойде. С една дума бих могла да кажа грижа.
аз мога да се погрижа за тях точно по начин, по който се грижа за семейството си. Мисля, че дойде време да разберем, че да обичаш и да се грижиш за хората е най-удовлетворяващата инвестиция и за теб, и за тях. Грижа. Реална, искрена, човешка. Много ти благодаря. Това звучи като страхотно послание, грижа, подкрепа. Имаме още въпроси. На кого, според Ани Владимирова, повече му липсва нетворкинга и офис живота, на служителите или на работодателите? Аз, например, предполагам, че на тях им липсват с различни мотиви, но ти работиш с много компании и сигурно имаш повече емпирични впечатления, за да отговориш на този въпрос. Ами честно да ви кажа, не сме направили такова проучване и би било наивно в момента да започна да фантазирам и да говоря, но според мен доминантата на личността зависи от това. Ние имаме едно правило в детската психология. Ако едно дете не иска да ходи на училище, или му правят нещо в училище, което го мъчи, или се страхува, че вкъщи ще стане нещо, докато е на училище и той иска да спи вкъщи и да го пази. Нещо подобно се случва и с това раздвояване между дома и работата. Ако на теб вкъщи всичко ти е спокойно и знаеш, че ще се справят близките ти, ти с удоволствие отиваш на работа. Ако в работата знаеш, че теб те приемат, подкрепят и ти наистина си удовлетворен от което вършиш, ти с удоволствие ще останеш в офиса. В момента и двата конструкта са ужасно разбалансирани не заради нас, а заради обстоятелствата. Така че пак ако се върнем към познанието, то е което може да ни помогне да създадем хармония и да разграничим тия две дейности и да се чувстваме добре и вкъщи, и в работа. Но аз го казах и пред няколко дни в БНТ. За мен колкото по-бързо се върнем в офиса, толкова по-добре. Всички си го пожелаваме. Такова чувство имам и аз. Смята ли Ани Владимирова, че хората имат проблем с приемането? Много само моля всички да си мютнат микрофоните. Добре, аз мисля, че успях да го направя. Анита, въпросът е... Само ще те помоля да освободиш своя микрофон. Да. Сега те чувам. С приемането на ситуацията. Много се водят разговори, че тази ситуация трябва да се приеме. Ситуацията с COVID, ситуацията с пандемията, ситуацията, при която сме принудени да работим от вкъщи. Важно ли е да я приемем? Имат ли хората проблем с това? Всяка промяна, която разбалансира живота ни, е проблем за нас. Но е факт, че човешкото развитие преминава през различни видове адаптация. Въпросът е кой как ще приеме промяната. Има промени като войните, в които ние искаме или не искаме, те се случват около нас. Въпросът е, че ние трябва да имаме своя собствен прочит на ситуацията и да разберем, да разграничим какво можем да управляваме в нея и какво не можем да управляваме. Това, което не можем да управляваме, да не се блъскаме с него, защото то снижава ресурсите ни и ни употребява, изчерпва като хора. Но да видим какво можем да употребим в тази ситуация и да го движим. Ако консолидирането, групирането, заедността на хората може да им позволи промяна в условия и да постигнат някаква цел, разбира се, че те трябва да го направят. Но ако има някакъв период, в който ти по никакъв начин не можеш да промениш нищо, трябва да се хибернираш, грубо казано, в него и да развиеш други свои възможности, които преди в друга ситуация не си имал. Веднага казвам, не можеш да напускаш дома си, трябва да стоиш вътре. Да, имаш компютър, имаш информация, цял живот се чудил защо не ти е добре английски и какво можеш хоби да правиш. Трябва да го правиш. Но в мига, в който можеш да интервенираш, ето този баланс между стабилност и и промяна. Това е някакво изкуство. Но ако трябва да съм искрена, много по-страшни реакции съм видяла през 90-те години, Виденовата зима и финансовите пирамиди в хората. Много по-тежки реакции видях по време на световната икономическа криза, която беше. Тежки реакции видях, когато фалира КТБ. Ние постоянно изпадаме в някакви изключително тежки ситуации, но в крайна сметка ние не можем да контролираме всичко, което се случва около нас. Можем да преминаваме през него по възможно най-добрия начин.
И това е да можем да преценим собствения си ресурс и да подредим приоритетите си. Благодаря ти. Точно в този дух е и следващия въпрос. Дали в тези ситуации е по-трудно на контролиращите, на хората, които са свикнали да упражняват контрол? Това може да са ръководители, може и да не са най-вероятно, но дали им е по-трудно на тях? Ами, ще ви дам пример с вчера консултирах един контролиращ мъж, който е снижил до голяма степен активността по отношение на контрола на служителите си поради дадените обстоятелства и за сметка на това рязко е качил вкъщи. Значи това е много често явление. Мъжете, които не могат да управляват събитията извън тях, започват да контролират финансови, организационни и всякакъв живот в къщи, примерно. Хората пък, които са с така наречената заучена безпомощност, свикнали са винаги някой друг да взима решенията вместо тях и изведнъж притиснати по този начин, започват, жените много често правят отказ от интимност и от близост, защото започват да не разпознават партньора си във вида, в който са свикнали той да е грижовен, нежен и внимателен към тях. Да, това разбалансира всички ни, на всички им е трудно, не само на контролиращите. Много ти благодаря от името на цялата ни аудитория за отговорите. Ние сме дали карт бланш на нашите участници да продължат да задават въпроси и в дискусията на събитието във Фейсбук, където ще бъде качен и записа само след малко. Ани, беше изключително полезно, изключително увлекателно и вярвам, че всички мислят така. И ако си освободят микрофоните, сигурно ще чуем едни силни аплодисменти за теб. Това е риска на онлайн събитията, че контактът е по-различен, отколкото сме свикнали да го виждаме на живо. Аз не казвам довиждане, а до нови срещи, защото съм сигурна, че ще имаме и следваща тема, по която да си говорим с теб. Имаме много аплодисменти с иконки от участниците, тъй че все едно си ги чула. Аз се научих се в вебинарите да живея като дакел в дупка. Влизаш, вървиш, не виждаш, но вършиш това, което трябва. Така че полека започваш да усещаш хората от среща. Благодаря ви от сърце и ви пожелавам да сте здрави и да намерите центъра в себе си, за да ви води. С пожелания за здраве на всички, един много хубав завършек на деня и до нови срещи. До нови срещи. Чао!